Дългоочакван ремонт на пъти в Плевенското село Садовец се започнал през пролетта, но вместо да приключи в края на септември, пътните строители изтеглили машините още през август. Причината – неизплатени средства на пътно-поддържащите фирми. Вече около 2 месеца ситуацията в селото изглежда така – разкопани участъци, фрезован асфалт и премахнати бордюри. Недоволството сред хората расте, защото придвижването е трудно, а автомобилите се чупят ежедневно. Нашето село прилича като че ли от войната. Разкопаха, не се работи ефективно. Най-трудно е за възрастните хора и майките с деца. Паднах е тук за рейса, да се качвам на рейса, стъпих на това, то от сам трап, от татъка трап. Аз у ние дни паднах и с целия ми багаж се изсипа. Добре, че кмета беше тук на паркинга, ма видя, човека дигна ма. Слезеш ли на шосето, е невъзможно да се качиш на тротуара обратно с колело, с количка, просто невъзможно. Как да кача количката на на площада? Невъзможно. Да карам по средата на пътя, минават коли. Автобуса не иска да минава. Идва до центъра, линейки, те не искат много да идват, защото е трагедия. Повдигането на нивото на пътя и бордюрите е друг проблем, който забелязали хората. Отдавиха на хората къщите, през праговете и влиза водата вече в стаята. Канализация няма. И тази вода няма къде да отиде, освен хората в мазите. Трафикът по третокласния път през плевенските села Крушовица и Садовец е изключително натоварен, тъй като трасето е свързващо с автомагистрала Хемус. 14-километровият участък до границата с Ловешка област не е ремонтиран основно откакто е изграден, още през 80-те години на миналия век. През годините са сигнализирани различни институции от кмета на Садовец. Неговият призив е да се направи частичен ремонт на този етап, докато се търсят средства за довършване на текущ. Ако не, настоявам да бъде затворен пътя, защото къщите на хората се тресат, пукат се, минават огромни тирове, а това е недопустимо. Селото е разположено на склонове и така след поройните дъждове пътищата ерозират и допълнително увреждат пътната настилка. Затова са необходими спешни мерки, категоричен бе заместник кметът на община Долни Дъбник. Имаме в началото в изхода към Дъбник подменени бордюри, поставени, но от последните дъждове тези бордюри вече са подкопани, така че най-вероятно ще се наложи да се прави и ремонт на вече ремонтиран участък. Решението е спешно намиране на средства. А в края на село Садовец, образувалото се свлачище преди около 7 години, дори не е плановано за ремонт. От АПИ в писмен отговор потвърдиха, че причината за спрелия ремонт е липсата на средства. Обходен маршрут за трафика през тези села не е възможен, но увериха, че се търси решение за намиране средства за частичен ремонт. А хората от Садовец отправиха апел към управляващите за разбирателство и да насочат поглед към малките населени места в страната. Тук сме на изживяване вече. Това правителство какво мисли? Те още не мислят за нас. А искат да гласуваме. Нека у нея отгоре господата да не се карат за това и онова, ами да видят какво и как живее народа долу низко. Картинката е жална ми майка. Като стъпят горе на коня в парламента, забравят за народа.